Пътуваме към Пурма Марка, едно цветно парче от разнообразната карта на Аржентина. Изкачваме се нагоре и нагоре към един от върховете на величествените Анди. Там живеят и до днес бита и занаятите на хората, които са били по тези земи преди векове. Пурма Марка се намира в Хухуй, далечна аржентинска провинция, в която е разрешено дъвченето на кока, прословутите галчовци са тук и всяка година правят страховити състезания с коне. Тук могат да се видят отблизо и индианците, местните жители, за които и до днес живота тече така, както са живели дедите им. Все пак, селището е достигнато от съвремието, което малко по малко отмива от автентичността му и постепенно се превръща както в туристическа примамка, така и в начин за препитание на местните жители. Икономиката тук се върти около туризма. Много, много сергии и малки магазинчета, в които ръчно изработени пуловери, карета, блузи, чехли и чанти, изплетени на ръка сувенири, ме карат да посягам към всяко едно от тях и да искам да си го купя. Не е скъпо, въпреки че повечето изделия са от вълна на лама. Изминахме над 4000 км по пътищата на Аржентина. В момента се намираме на границата с Боливия, най-северната точка от страната, в едно автентично индианско селище, наречено Пурма Марка. За него ще ни разкаже повече нашият гид днес Самант. Елате с нас! La historia de Purma Marca, bueno, más o menos estamos a 3.200 metros sobre el nivel del mar. La gente vive aquí hace más de 200 años y estamos ahora en un lugar que es en el NOA de Argentina. Are you happy to be here? Sí, la verdad que estoy bien feliz de vivir aquí. Es un lugar muy tranquilo. Y la verdad que la gente es dada, es buena, así que está lindo. What's your dream? Mi sueño, bueno, es que crezca lo que es aquí el turismo y que vengan más gente. Хайде заедно да разгледаме това интересно място, запазило своята автентичност и до днес. Тук никой не говори английски. Затова, ако попитате кое колко струва, ще ви го напишат, да е ясно. Един вълнен пуловер от лама е около 30 долара, но без пазарене. Колкото струва, толкова. Така или иначе, цените на всички сергии са едни и същи, както и дрехите, разположени на тях, впрочем. На пръв поглед изглежда, че има голямо разнообразие, но след няколко минути всеки турист осъзнава, че по-скоро има голямо еднообразие от стоки. Улиците са прашни и не асфалтирани, по тях се движат натоварени каруци. Така стоката се доставя по сергиите. Но ако искате да хапнете, трябва да седнете в ресторант. Както навсякъде в Аржентина, тук менюто е стек. Стек или в крайен случай стек. Все пак не забравям, че се намирам в туристическа зона и пазя строго личните си вещи, докато разглеждам менюто, което е пълно с всякакви видове печено месо. Тук храната е много вкусна и доста евтина. Една пържола струва колкото една салата. Само да ви кажа, че един обикновен аржентинец изяжда по 65 кг месо на година. Местните до такава степен са свикнали с яденето на месо, че едва ли ще им прави такова впечатление, каквото на мен, но ми се струва, че ако дойдете тук, ще опитате най-вкусните стекове, които сте яли през живота си. Аржентинците се хранят късно, после се веселят до ранни зори. За прегрешенията си съжаляват от дъното на душата си и молят опрощение не един от многобройните си светци. Иначе са силно религиозни и католическите храмове винаги са изпълнени с смирени богомолци. . 92% от населението на Аржентина са католици. Тук зад мен се намира един храм с историческо значение за местните хора, тук в Пурма Марка. Този храм е построен преди повече от 200 години и интересното за мен специално беше това, че вътре всичко направено от дърво е от кактус.
Кактусовото дърво лесно се разпознава по специфичната структура. Има кактусови дървета на повече от 600 години. Казват ми, че когато храмът бил още нов, от дървените гради тук изтичала червена смола, защото са направени от кактус с името драконова кръв. Иначе тук, в провинция Хохуй, расте един от най-необикновените кактуси – сугаро. Той става много голям, поне три пъти надхвърля човешкия ръст. Има дебели клони, които растат право нагоре. Всъщност, те изникват едва когато кактусът съзрее и стане поне на 70 години. В цяла Аржентина има различни видове кактуси, кои от кои по-красиви и внушителни. За мен бяха опасни и страховити, за оператора – вдъхновяващи, бодливи красавци. Опунцията, например, я има навсякъде тук. Това е кактус, който е бил използван за храна от индианците, а днес също местните си хапват от този много вкусен плод, нещо средно между круша, пъпеш и киви. Има един много интересен вид кактус, който не успяхме да заснемем, защото в момента е под защита. Но да знаете, че кактус пейот е известен с халюциногенните си свойства. Отглеждането му е позволено само за местни индиански религиозни церемонии. Освен за строежа на катедрали като тази, кората на кактуса саксуал се използва за изтискване на питейна течност, изключително богата на витамини и минерали. До сега са установени над 2500 вида кактуси, изключително устойчиви растения. Ако навън температурата е 37 градуса, да речем, кактусът се нагрява до 53 градуса и нищо му няма. Той може да израсте до 15 метра височина и дори без корени остава дълго време жив. Веднъж един известен растениевъд оставил кактус да виси наобратно цели 6 години. После го посадил и той започнал да расте отново. Най-малкият кактус в света се побира в чаяна лъжичка, а най-големият е калифорнийският гигантски цереус. Има кактуси, които цъфтят само нощем. Но до тях не бива да се докосвате, ни по светло, ни по тъмно. Наведнъж могат да ви набудат стотици иглички, а изваждането им е много трудно. За кравите в Аржентина, които са милиони и пасат свободно навсякъде, много се внимава да не се докосват до кактусите. Често умират от бодличките в стомаха. Има нещо общо между кактусите и аржентинците. Те издържат. Кактусите издържат с много малко вода, а аржентинците живеят с много-много вяра. Благодаря ви, че бяхме заедно в това пътуване. Надявам се, че ви беше интересно. Ще се видим след малко в студиото.